Футболист номер 1 Николай Михайлов. Николай Михайлов стана футболист на годината. Здравейте, вие гледате спортните новини на Българската национална телевизия. Вратарят на националния отбор и на Твенте спечели анкетата за футболист на 2011 година, а признанието за Младен Михайлов дойде от гласувалите 128 журналисти от 55 медии. Подробностите от комплекса Царско село, където бе церемонията, с картина. Николай Михайлов спечели анкетата сред журналистите с 224 точки. На 24 след него остана вторият Стилян Петров. Трети с 196 е Димитър Бербатов. Михайлов заслужи първото място с стабилните си изяви за национални отбори Твенте. На церемонията бяха отличени и най-добрите по постове в А-група. Това са Стоян Колев, Иван Манделовски, Емил Гаргоров и Яни Зико. Наградата за развитие взеха в Лудогорец, а тази за фейерплей отиде при Димитър Димитров Херов. Най-красивия гол и призът Христо Стоичков, който връчва Българската национална телевизия и се определя от зрителите й, получи Владимир Гаджев за попадението си във вратата на Литекс. Тази вечер специални награди получиха и легендите на българския футбол Димитър Якимов, Александър Шаламанов и Димитър Ларгов. За мен е чест, като съм избрали да си взема наградата. Как е самочувствието след тази награда? Самочувствието естествено е добре. Мисля, че беше добра година за мен и за Твенте като цяло. И се надявам 2012 да е още по-добра за мен. Пожелавам си да бъда жив и здрав и да имаме успехи с национален отбор, защото това ми е винаги било най-голямата болна тема.